Добър вечер на 22 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня накратко. През 2019 година се навършват 70 години от откриването на Панагюрското златно съкровище на 8 декември 1949 година. По този повод уникалните 9 златни съда ще бъдат изложени от 11 ноември до 16 декември в залата Трезор в Историческия музей Панагюрище. Доктор Красимира Чачова-Ранчева, управител на МБАЛ Уни Хоспитал, доктор Славка Кацарова, пулмолог и доктор Валери Божинов, гръден хирург, участваха в юбилейна научна среща на Българското дружество по белодробни болести. Повода за научния форум е 110 години от създаването на дружеството и се проведе в Старосел в присъствието на стотици специалисти от цялата страна. Водач, употребил алкохол, предизвика пътен инцидент с товарен автомобил. Сигнал за случилото се е получен с нощи около 21.30 часа в районното управление на полицията в Септември. Екип на пътна полиция при полицейското управление е тествал шофьора с дрейер, като уредел отчел 2 промила концентрация на алкохол. Деца от Общинския ученически парламент към Центъра за подкрепа за личностно развитие в Панагюрище с ръководител Цветелина Захариева се включиха в първото издание на Часът на банката. Инициативата е на местния клон на Райфайзен банк и се проведе на 18 октомври в информационния център на Сарел Медет в Панагюрище. Краси Георгиев, ултрамаратонецът от Панагюрище, който тича в подкрепа на различни каузи, е един от героите в книгата на Даниел Пенев «Хората, които променят България. Вдъхновение в 30 истории». Тя ще бъде представена официално на 7 ноември в литературен клуб «Перото» в столицата. Какви са актуалните свободни работни места, обявени от Бюрото по труда в Панагюрище, ще научите на познатия ви адрес – pia-news.com. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.